И таком. Да. Само трябва да затворя вратата, че да не ни пречат. Хора, сега искам да върна колелото. Спешно искам от години. Моля та Бог. Знам, че няма ми се падне. Аз много добре знам. Хора, познайте, че няма се падне. Ай, стига бе. Добре, хора, за малко ще таковам. Искам наново. Добре, хора, сега ще върнем колело. Моля та Бог. Пак няма ми се падне. Очаквам го. Но що няма ми се падне? Нищо няма. Аре бе. Аре стига бе. Как е възможно това е? Няма се разберем така. Но... Стига бе, брато. Почвам да играя коса. Ще исках да играя с пилито. Карай. Ако тук загубя, ще играя с пилито. Така, бурата, далеч от мен. Далеч от мен, не близо до мен. Не махайте се, акули. Акули, вие какво правите, бе? Акули! Махайте се, сега се набутали, ай. Бай. Стига ма бута, бе! Хора, искам пак да вземем купата, направим вече 3 купи. Буквално от 5 милиарда години са боря да взема тази купа и не мога. Но хора, извинявам се, че не качах. Днес качих едно видео на Ани Студио. Как се опитват някакъв телефон да щупят. Да. Аз се надявам това да ви харесва. Хора, аз съм баси тъпя. Буквално почна да ходя назад и са... Абе и без това исках да си сменям героя, исках и без това да играя с тебе, това е така. Айде. И хора, не забравяйте, утре моите ме очаквате. Ще пранквам братовчетка ми то цял ден. Или утре, или други ден. Според мен ще е утре. Защото утре тръгвам... Не други ден ще, защото утре няма там да стана. А ще стана тук в Бургас. И сега след това ще ходим на село и ще пранквам. Добре, сега така, тук сме, тук няма сме така фасулски. Но с кокошката игра много добре. Аз не знам, че ще има лазери, бе. Абе, защо е лазери, бе? Разкачваме тебе. Така. Yes. Айде. Това е къв готин спешен от този банан. Аз много искам да го имам този банан, хора. То, кой да не иска да има спешали? Кой да не иска да има спешали, значи направо. Аз не знам, аз не познавам човек, кой да не иска да има спешал. Кой да не иска спешал. Тук трябва да се пласирам. Това беше фасулска работа за мен. То навсекъде е спешали, ма това е една игра без спешали няма. Добре, сега на това лево тук, ако умреш, хора се гръмна, честно ви казвам. Добре, сега тук се опитвам. Поне малко почвам да се успокоям на Stumble Guys и не псувам както миналия път. Така.
Чайте бе. Той пуска пари. Мъните на Монополи. О, накосам хора, накосам. Така. Yes. Така. Виж, тя ма шляпа по газа и ти, бе. Не спряма шляпа тук по газа. О, тук хора трябва да се класирам. Тук. Мале хора, работата е напрегната. Сега тук ще пробвам лайфхака. То лайфхак как го правят, бе? Абе, карай, ще почнем. Да, хора, извиняха за рекламата. О, тук почти ще взем хора нещо. Искам това го планирам. Давай, пиле, вярвам в теб. Но хора, стои пиле, имам повече късмет. Пилето май ми носи късмет. Ма тия машини само ма шляпат по газа. Всяко лево ще се падне тука. Интересна работа. 5 часа избира левел. Аре стига. Хора, тук ще загуба, честно ви казвам. Няма как да спечеля. Искам да играя за купа, хора. Аз играя за купа. Добре, разкарай се от тук. Разкарай се от тук ходка. Не, разкарай сама. Защо так? Разкарай сама. Разкарай се, не ти шляпна. Два шамара по газа. Мали, ти става с 100 км се движиш, ма. Yes! Мали, с 100 км се движи. О, спешало загуби, хора. Така, тук трябва да се класирам. Тук няма да се класирам, защото лев ми е малко труден. Преди ми беше лесен, пак сега ми става труден. Айде. Чайте, че тук постряхо са къпа. Класно са къпа. Тук трябва. Мали хора. Добре. Работата е напрегната, много напрегната. Така. За това ще изчакаме. Само нема шляпа и по-газа. Тук трябва да се класи. Омага! Моля да се класирам. Тук трябва да се класирам. Класирах се! Мали, хора, аз това въобще не го очаквах. Буквално не очаквах, че ще се класирам тук. Игра сега. Добре, намажем. О, не. Това лево сега трябва да го мина. Седа тук и няма да мърдна, защото миналия път тук пропаднах. Айде, Титаник и 2 айсберга. Мале, завивай. Толкова прави не мога да разбера. Мали, насекъде всичко се взриви. Мале. Добре. Мали, насекъде всичко се взриви, бе.
Мали, аз умрех. О! Така. О, това лево е готин. Тук. Мали, това рачешки е левел. Аре, стига бе, как няма да се класирам бе? Добре. Мали, тук трябва да се класирам, хора. Значи, тук къде е големия? А, то там е големия рак, бе. Значи, тук да не се отдава, че нищо не мога помня. Не мога помня да не се... Отдава, ай бегай, рак, ай бегай, бе. И тъпрак. Значи, това рак какво ще имат? Ма докосна. Не знае какво ще е. Рак, разкарай се. Какво ма това няма минаване, бе, брат? Аре, махай се, бе, тъпрак. О, ти как вървят по водата? Че тук ще да се плюсна. Я бегам, бате, бегам. Хора, играя постоянно на Стамбулве, защото няма много други игри. Имам де, ма... Аре, стига бе! Баси, ти ми дай само една минутка, бе. Оф, ще се гръмна. Ако ще има загуба, ще се гръмна, честно ви там. Не може да ми даде по толкова малко време, толкова малко време и Соник не може да го мине. И... Само ма връща. Но поне Roblox не връща. Поне Roblox всяко умреш на един левел те връща, де. Ма не те връща в началото на играта. Най-гадна хора игра те върне в началото на играта и ти 5 часа си се трудил там за нещо и след това те върне. Буквално това ще бъде труд на вятъра. Мале, тут има хора, които вече са на финала, бе. Мале, то явно герой нов на Соник има, бе. Мале, това стана волейболна топка. И аз тук ще се класирам. Ес, класирах се. Мале, той има снежен човек, бе. Не го бях забелязвал. Айде. Хора, с пилето имам повече късмет, колкото с златния спешъл на Мистер Бист. Хора, това ще е последната игра. И ще свърши видеото. Винаги на последното трябва да го мина. Добре, ако не го мина, няма да стане нещо гадно. И да, хора, това беше от мен. И чао!